Здравейте, приятели, аз съм Николай и днеска ще играем на Clash Royale и ще отваряме Magical Chest. Първо да се пусна данните. Нека започваме. Free Chest вече ще отворим. Вчера се отворих и Clan Chest, нямаше легендари карта. Имаше епик, която беше Poisoned. Гоблини. Упс. И ще да видим какво има. Добре. Epic Sunday. Да се пуснем нещо. Ще пуснем балона, който е и в момента един миньон хорд, 2 найта, 9 Ice Spirit, Fire Spirit, 54 Cannon, 17 Баторама. Legendary карта, хора! Дано да не е майнера. Втора Legendary карта. Нека да видим каква е тя. И... Lava Hound. Не, добра карта все пак. Добре. Lava Hound. Все пак се е добре. Няма го слагаме в дека. Или поне няма го слагаме в този дек. Това беше, хора. Надявам се да ви хареса този клип. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се за канала ми и до скоро. Геймплей.